Благодарим, благодарим. Нека да бъде специално. Thank you.
Thank you.
Простите, малко, але само на женски не гре, що ти е за последно. Легаляй, ви полицайте, той рука. Отворете за последно, ви хубав крик, ти спираме. Сам съм и богател, умехек на ател. Баво кем бъдел, съм покрадател. От името на студент,
в Танцерай. Утре нека всички да запланят в Хотел Терата. В Европа ще бъде сватбата в Търговище. Тони Стонаро, оркестър, Софи Малинова и още много изненади. Казва до стабия, душата ще и евра поздрава специално младоженците и Франция. Първа в този град, ти си най-красива, мила, ти си уникат. Ти си най-висока летва и пред всички дава клетва. Ти си най-красива, мила, ръцата не вижда, приятели, тук не сте! Ти си най-красива, мила, ти си уникат. Благодарите всички, лека вечер и до утре! Сватбата продължава в Терата в хотела в Търговище. Айде! Thank you.
изпълнение за Орхан. Поздравявам своите сватове да са живи и здрави. За най-красивото младо семейство за 2009 година. Започната, която днес се нади да е жива и здрава.
pismo. Otrzęci samo, to semestro.